се за какво е време. Точно така. Back to school. Decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. Но да не забравим за веселата част преди училище, точно така, пазара за училище. Може да бъде забавен и сега ще ви покажа няколко от най-важните неща. Даже доста от най-важните неща. И да, съм Мими, повечето от вас ме знаете като Харопуля от TikTok. В TikTok канала ми, който съм написала тук, можете да видите две видеа, които също са на тема Back to School. Така че отивайте да ме последвате там. Започваме с избора на раници. Сега ще ви кажа защо е по-добре да изберете тази, а не тази. Да, ще си помислите, че защото е шарена. Но не, защото е от лек плат и няма да ви тежи, докато тази, дори празна, е доста тежка, защото е кожена, така че търсете да е от мек плат раничката. Следва избора на несесер. Пепеляшка, пантовката ти е при мен, да знаеш. Тагнете я. Ако си търсих несесер, за часовете ви по рисуване по-добре си вземете гумен, защото трудно се цапа, а ако го изсяпате с боички, лесно ще можете да го почистите. И е много сладичък. Този тип несесери също са много удобни за рисуване, защото се отварят от тук. Редите си нещата подредено тук, даже имате острилчица, почистване от тук. И е адски сладко и удобно, пък и компактно, не заема много място. Ако искате да заместите часовете, вземете си блестящ десерт. Подходящи и такива пластмасови несерчета. Вътре аз, например, лично се държа всякакви моливчета, размери, форми. И адски удобно. Този гумен несесер може да си слагате четките. Да. Още гумени несерчета. Този мен лично ми е любим. Металните несерчета са също адски удобни за рисуване, не вече ако пастели си слагате вътре, защото всички знаем колко много цапат. Така че, да, търсете си метални несерчета, но пък тежат доста, затова пък преминаваме на варианта с гумените. Ако смятате си държите само острилки и гумички, тези несерчета са удобен вариант, тип портмоне. И пак са леки, защото са от плат. Тази форма на несесер на мен ми е най-удобна. Не се заема място. Лек е. Пък и всичко вътре ми събира, така че... Така че ако търсите несесер, който се събира и малко, и много неща, това е вашето. Кожните несерчета не са удобни за часовете по рисуване, но пък чудесна работа могат да ви свършат, за да си държите в тях химикалките. Пък и са адски мекички и не тежат много, така че преминаваме с частта за чертожните елементи. За да не носите постоянно ту само линия, ту пергил, все нещо да забравяте, да ги губите. Затова най-удобно да вземете комплекти с чертожни елементи, в което има всичко нужно. Или пък
ето такова комплекте, в което има транспортир, пергел, линия, триъгълниче. Ще си спестите много ядо. Аз лично препоръчвам пергел, който се слага моливчето от вас, а не с готово моливче, защото се чупи, пада, губи се. А така, ако имате молив, винаги ще можете да си използвате пергела. Между другото, вие имате ли такива, защото аз обожавах да си играя с такива и да правя разни цветенца и формички. Напишете долу в коментарите дали сте имали, имате ли, играли ли сте си с такива, уникални са. Всички обичаме тези цветни химикалки, които много ни помагат в училище, но заемат адски много място и по-добре да си ги ползваме вкъщи, а за училище да ползваме химикалка, в която има много цветове събрани. Така спестяваме място, пък и си помагаме, като подчертаваме с тези химикалки. Споделете в коментарите дали вие като малки сте правили този опит да натиснете 2-3 цвята едновременно. Добре е да бъдем организирани, затова аз обичам да си пиша домашните плановете, тестовете и задачите на ето такива листчета, които да си закачам на бюрото и да знам какво имам да правя, за да си отмятам работата и да не забравям нищо. I can't focus on what needs to get done. I'm on notice, hoping that you don't run. You think I'm tepid, but I'm misdiagnosed. Cause I'm a stalker, I seen all of your posts. And I'm just tryna play it cool now. But that's not what I wanna do now. And I'm not tryna be with you now, you now. Mm-hmm. Имаме и тефтерчета, в които да си записваме важни мисли, задачи и така нататък. Много удобно и важно е да си подчертаваме важната информация в тетрадката, в учебника или където иде, за да може да учиме по-бързо, да разбираме материала и да подбираме най-важните дати, имена и така нататък. Но такива маркери са безкрайно неудобни да ходим в училище. А тези в формата на лего купчета са много компактни, удобни и много сладки. Не мислите ли? Аз лично обичам да използвам тези малки маркерчета. Те са тори с аромат и не събират много място, но пък са много от полза в училище. Преминаваме на моята любима част – гумичките. Аз колекционирам гумички, така че сега малко ще ви покажа част от моите гумички. Those big blue eyes drive me crazy, make me fantasize about you, baby. And you smell so sweet, like fresh picked daisies. Call me Dahmer, cause your heart's so tasty. Както забелязахте, запалихме лампата, светлината дойде и продължаваме. Когато говорим за моливи за чертаене, тези винаги са ми били любими, въпреки че като дизайн не са кой знае какво, но не пречи да си вземете следните моливчета, които са много сладички, сега ще ви ги покажа. Bye.
best bed. Coffee start and don't remember much. All I know is that you talk too much. Time to go. Bye-bye. Винаги е по-добре да си вземете моливче с гумичка отгоре. Тези лично са много сладурски. Когато търсите моливи за училище, не си взимайте такъв вид моливи, защото са с много дебело връхче и няма да ви вършат работа в училище за чертаене, но пък ако искате да рисувате вкъщи, съвсем спокойно можете да си ги използвате. Когато говорим за необходими неща в раницата ни, е добре да имаме по едно лепило. Аз лично предпочитам по-нестандартните, като например розово, зелено или някакъв друг цвят. В джамбо има всякакви. Да си сложите отпред в джобчето на раницата по едно лепило, защото не се знае за какво ще ви потрябва. Ако се прибирате вкъщи по тъмно вечер, е добре на раницата си закачите фенерче като това, което да примигва по този начин и хората да ви виждат. Не знам, аз много обичам да си закачвам такива, плюс че можете лесно си намирате разни неща с него. Но какво се случва, когато се приберем вкъщи? Трябва отново да учим. Но всеки от нас иска да ни организирано, подредено, пък и забавно, красиво. Затова сега ще ви покажа няколко красиви органайзери за бюрото ви вкъщи. Този вид шкафчета от джамбо са много хубави. Събират много неща и така всичко ви е подредено и си намирате моливи, гумички и всякакви други джунджурийки. Сега си признайте, че никой от нас не рисува чисто и винаги цапаме, но за ако искаме да ни остане чисто бюрото и да не трябва да го чистим след това. По-добре си вземете ето такава като завеса за баня се води, мушама в джамбо. Тя е от вид найлон, който като си поселете на бюрото и дори да се нацапа, лесно се мие, чисти и си спестявате рънкане от вашите, че сте нацапали, например. И понеже съм помислила за всичко, даже и за буклука ви, аз лично имам такава кофа и аз си удобна да събирам в нея всякакви буклуци, остатък на неща, а не да ги разпилявам и стаята и да става хаос. Така че е добре да си вземете едно такова, най-вече през учебната година. I'm a unicorn! Но пък, кой не огладнява в училище? И понякога предпочитаме си носиме храна от вкъщи. Напишете долу в коментарите, ако обичате си носите храна от вкъщи, защото така е хем по-вкусно, хем по-здравословно и полезно. Тази кутийка с маймунката ми е любима. Събира доста. Пък е адски оригинална и сладка. Какво мислите? Но най-големият ми фаворит е точно тази сладникава кутийка, в която има даже лъжичка и виличка. И от тук се отваря втори слой. Има разделение за храната. Юми! Това са моите фаворит кутийки, така че ако си търсите, това е вашето решение. Относно органайзерите в къщи, това бушче органайзер адски много удобно, защото можете да се разпределите, например, гумички острилки тук, химикалки и моливи тук и всичко да си намирате. Не знам какво прави тук, но е много сладко. За да не си бъркате учебниците с тетрадките, аз много обичам да си реда по папки, по предмети, в моите учебници и тетрадки. И всяка папка е различна, за да разпознавам предмета. Вие правите ли така? Напишете долу в коментарите. Има май много папки. Не знам, но са много хубави. На мен тази папка ми е любима.
като заговорихме за контейнерчета, това малкото е много удобно, ако искате си изхвърляте от острелката боклучетата. Пък стигнахме до частта с контейнерчетата за оливи, химикалки, гумички. Да. Това е много оригинално и сладко. И на колелца. Аз много го харесвам. Това е удобно, ако ще слагате разни химикалки, защото няма да го нацапа с мастило, защото от метал. Това също. Още такива. Още малко, още малко. Тези от пластмаса и метал са много удобни да слагате и моливи, защото тези от хартия като това се цапат бързо и не могат да се почистят лесно. Още една хубава кутийка от хартия, която в нея може само четки да слагате, гумички и острилки, докато в тази е подходяща за моливчета. Моята любима чашка за моливи е ето точно тази от Jumbo, която е холо и е уникална. За тези от вас, които обичат да си гледат на телефона, да си пускат музика от него докато учат, тази стойка за телефон е много удобна, защото си го облягате на шезлонга и си мечтаете за морето. Като заговорихме за море, можете да видите в профила ми скетча за кифлите и майките на морето. Отивайте веднага да го видите, да се разведрите настроението. Непотребните неща или тетрадките, които все още не ви трябват, разни учебници, книги и така нататък, е много хубаво да си ги събирате в ето такива кутийки, ковченца, които са много стилни и стават за декорация на стаята. Аз лично ползвам ето това. Много ще са ви от полза, така че си го сложете към списъка за неща за училище. Как да направим back to school клип без... Как да направим back to school клип без цветни моливи и фломастри и пастели? Да, понякога те могат да бъдат много оригинални и сладки, така че сега ще ви покажа няколко много оригинални моливи, с които да се отличават от другите в училище. Това са пастелни моливи, които са много нежни цветове. Мен много ми харесват. На мапет моливите, триъгълните, са най-хубави според мен. Оставят много хубав свят, пишат леко и се острят лесно. Аз пък този път реших да разнообразя и си взех с черно дърво. Много са хубави. И пак са от този вид триъгълни моливи, така че това е вашето решение, ако цял живот сте си купували моливи, които се чупат бързо, не оставят никакъв цвят и така нататък. Това са фломастри, които пишат на всякакъв вид текстил, плат, пластмаса и така нататък. Мисля, че ще са много удобни, ако трябва да пишете върху подвързи, картон, пластмаса, но не върху чинове. Та така. Как да не отбележа тези сладки печатчета, които имат разни картинки и формички. Просто са уникални. Може да ви са ви от полза. Аз просто ги взех, защото са много оригинални. Не знам за вас, но аз много обичам ароматни фломастри. Просто освежават настроението в часа. Металически фломастри. Като заговорихме за пастели, аз лично обичам нещо оригинално да си взема и това са пастели във формата на фъстъчета. Много са сладки, лесно пишат и са малки и удобни. За да спестите място, може да си вземете моливи с два цвята от двете страни. Така спестявате място и имате двойно повече цветове, като гама за разнообразие в несесера ви.
И ето още едни двуцветни моливи, които са от двете страни с различен цвят, но са по-тънки, защото понякога може да нямате острилка за дебели моливи и затова е по-добре тънки да си взимате. Като заговорихме за училище, ще заговорим и за тетрадки. Аз лично обичам моите тетрадки по различните предмети да са в различни цветове, за да мога да ги различавам. Също така и е хубаво да имате стикери по учебниците с имената ви. Аз лично обичам да са разни цветни, шарени и забавни. Хубаво е да сложите нещо интересно към тетрадките си, да се отличите с тетрадките си в училище. Аз винаги си избирам нещо по-оригинално. Тези на спиралка са много удобни да обръщате и да обръщате страниците и, например, да пишете ето така, а не с двойно отворена тетрадка. Така спестявате и място на чина, ако той е малък. Можете да късате лесно листчета и така. Тази пък е с ластиче тука и е затова много удобна. Тази тетрадка на Дълфир е като дънков плат и е уникална. Гледайте да си взимате тетрадки от такава хартия, защото тя е по-кремообразна, по-мекичка и много лесно се пише на нея. А корицата на тази тетрадка е адски мека и не е нужно дори да слагате подвързия, затова си избирайте тетрадки, които да са с по-твърди корици, за да не е нужно да купувате подвързии, защото така добавите допълнителна тежест на тетрадките и на самата раница. По предмети като математика, в които много пишете и чертаете, е добре да бъдат с голям формат, защото така можете да си слагате тук чертежа и тук информацията и всичко да ви е на една страница за по-бързо учене, или пък като предмети по история да си записвате плана на една страница и да бъде по-пригледно написано. Не знам, на мен лично тази ми е любимата тетрадка. Напишете какво мислите. На мен лично този размер тетрадки ми е най-удобен. Тази е уникална, бляскава, но броката и не пада. И не е нужно да слагате подвързия на нея. Тези са много удобни по-разказвателни предмети, в които, пак казвам, да си записвате целия план. Имат много хубави блестящи елементи. Ученето не е от най-приятните неща за нас, но може да си го направим цветно, шарено, интересно, забавно и красиво. Както вече ви показах в това видео, надявам се ви хареса. Дадох всичко от себе си. Харесайте, абонирайте се за мен, натиснете камбанката там долу, за да получавате известия, когато кача ново видео. И последвайте ме в Instagram, TikTok. И не забравяйте да се усмихвате. Пожелавам ви една успешна година с лесно преминаване на тестове, изпитвания и всякакви такива неща. Забавлявайте се! When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love. Аз лично много обичам да използвам тези маркерчета с ароматчета и са много дребнички и не ми събират много. Ако се прибирате, така че ако търсите сер, който да събира всичките ви дребности.